Малко сланинка. Дига си пенора, дива. Винаги съм усещала тези неща като изключително топли, изключително... Обичала съм да ходя на такива празненства, обичала съм да гледам хората, обичала съм да ходя да слушам бабите как пеят. Тоест, това е една градивност. Ти почваш от малко дете, 30 годишната на шопския празник. Имам снимка, в която съм с една вестникарска шапка, нали, на стадиона. Страхотни спомени. Родителите ни са се погрижили да ни покажат цялата тази красота на българския фолклор. Това, че бях навън, нали, то те отдалечава от всичките тези, от духа на Елин Пелин, ако щете. И в момента, който се прибрах, това изиграва една роля на катализатор. Това всичко ти си жаден да попиваш още и още, да направиш повече. Колкото можеш да се впуснеш, ако може с всичко, което имаш, с сърце, с крака, да помагаш за това нещо да се случи. Това да продължиш традицията. Това да направиш следващата крачка, стъпката нагоре, за да могат и децата ти да го разберат. Да се чувстват по този начин, по който ти се чувстваш, в момента, който забие тъпана в реката, или забие тъпане на хорото, или заскачат хлопките от кукерите. А тогава се чувства жив, истински жив. Ти да искаш в Америка, не можеш да го поддържаш това нещо, защото да, ти учиш децата си на български, да, ти им пускаш български песнички, ти им пускаш да учат български стихотворения, ти им говориш на български, но с изключение на тази клетка, която е семейството, отиват на детска градина, те говорят на английски, пускаш телевизия, те говорят на английски, отиваш в магазин, навсякъде, всичко е на английски. И има един такъв преломен момент, в който ако ти го подминеш, тези деца необратимо вече са американци. Ще станат 5 години този февруари месец. Върнах се от Щатите. 10 години бяхме. Бяхме в няколко локации. Вашингтон, Ди-Си и Мъртъл Бич. Повечето студенти, които заминават на бригада, намират начин да работят. Спестяваш някой лев и се прибираш в България. Идеята ми беше да останем на 2 години, да съберем пари по дърветата, които са. Нали, всеобщото вярване, че като отидеш в чужбина, парите растат по дърветата и ти постилат така една хубава пътечка и всичко е цветя и рози. Ние отидохме за няколко години. Трите ми деца се родиха там. Сигурна съм, че направихме най-правилното решение да се върнем и да правя и да работя това, което винаги съм искала да работя. Когато се прибрах, целият блок се събрахме и решихме, че детската площадка, която е до нашия блок, която близо до центъра, е запустяла, нещо, което не е обръщано внимание, и направихме една подписка за тази детска площадка. За 3 дни влачих малкото си дете от къща на къща, за да можем да съберем подписи тази площадка да бъде възобновена. След това решихме да направим кръводарителска акция,
която беше отново с съдействието на Националния център по кръводаряване, общината също. След това рисувах по молба на хора от общината. Изрисувах военните плочи на загиналите от новоселци, от Елин Пелин. И тогава получих покана всъщност за работа да работя в община Елин Пелин. Те ме номинираха за един конкурс. И тогава ме поканиха всъщност да се присъединя в техния екип и да работя в тях. Проблемът е, че ако бях останала в България, това е един огромен кошмар за моя милост, защото мисля, че ще се превърна в поредния човек, който е недоволен. Не знам защо. Тук има страшно много хубави хора, които мислят позитивно и виждат позитивните страни на нещата, но аз не мога да съм сигурна как би се развил моя живот, ако аз не бях отишла навън да видя мисленето на другите хора, приемането, ако щете, на нещата, които се случват около тях. Защото това откъсване от родината те кара да я обичаш повече. Там на това ме научиха. Хората се събират в неделя, приказват си за незгодите, правят барбекю заедно, правят. Събират се и те помагат, мислят за общото благо. Нали, изтърканата фраза, клише, да мислиш за общото благо, да, там наистина го има. Събират се в общности, в квартали, хората се събират и се грижат един за друг. Когато се прибираш в България, ти несъзнателно го носиш това. Ти искаш по някакъв начин да направиш нещо. Да, ще ти кажа тази, нали, представлява се, прави така, иска да направи той, защото иска да се покаже. Не, ти просто се променяш. Ти не го правиш за Иван Петкан Дърган. Ти го правиш за децата, които идват след теб. Защото минава и детето вижда добрия пример. Децата трябва да виждат добрия пример на родителите си. Тоест, ако ти му покажеш, че традицията е важна, че това, което е всъщност, същността му е важна, това е начина. За да го научиш да бъде човек. Не българин, човек. Защото света е едно голямо село. Никога не знаеш къде ще те спре вятъра след 10-20 години. В Щатите, искаш или не, след една година ти се присъединяваш към това общо мислене. Съди от себе си. Първата година ми беше трудно. Всеки е изключително позитивен, всеки е усмихнат. Това в началото дразни, защото ние българите сме малко по-така резки, нали? Когато не харесваш някой, не го харесваш. Но в Щатите това нещо го няма. Те са малко по-лицемерни, но това е един вид хубаво лицемерие. Толкова ми липсва, като се пребрах тук, защото отиваш в магазина и ти си свикнал човека на среща да ти се усмихне, а те те гледат с лошо, все едно, че, нали, си им изял закуската. И реално погледнато не можем да осъзнаем, че дори и с усмивката на среща можеш да промениш деня на някого. Усмивката, която вижда човека на среща, може да е най-хубавото нещо, което ще му се случи. Сега се опитвам да се усмихвам, дори да ми тежи, дори да съм имала тежък ден, никога не знам човека на среща колко по-тежък ден от моя е има. Трудно е, но не е невъзможно, защото знаеш, че го правиш с кауза. Каузата да направиш деня на някого по-лек. И ще има такива, които ще ти кажат, нали, няма смисъл, не дей. Затова ще бъдеш мразен. Няма значение, ти не го правиш за този човек, ти го правиш за себе си. Това е нещо, което пречиства. Ние сме художници, всеки, с постъпките си, с това, което правиш сутрин, докато пиеш кафе, докато носиш турбичките на съседката, която не може да ходи. Ние сме художници на света, който живеем. Ние го правим такъв, какъвто искаме да е.